Здравейте! Днес ще ви покажа как да си направите бърз, лесен и вкусен кашкавал. В тенджера изсипах 4 литра мляко, оставих да заври. След като млякото завря, добавих 4 лъжици сол, както и 15 капки мая за кашкавал и сирене. Намалих котлона и продължих да бъркам. След това дойде моментът след около 2 минути на лимонената киселина. Едно пакетче лимонена киселина 10 грама. Оставих да вари на слаб огън, докато млякото не започна да става на парцали. Ето това е ефектът, значи е готово. В отделна купа с тензух прехвърлих млякото на 2 места, в 2 парчета тензух и оставих да се изцежда за около 15-16 часа. Може и по-бързо да стане, но аз толкова часове използвах. Ето така изглежда. Честно казано, като за първи път ми се получи доста добре. Има доста хубав вкус. Следващия път мисля да изпробвам да импровизирам с някакви подправки. Мисля да нарежа маслини вътре и просто да си правя експеримент. Но определено си заслужава да си го направите в къщи. Препоръчвам. Насладете му се.